Защо българското кисело мляко е една от най-уникалните и велики храни и по мое мнение е много по-добро от прехваления напоследък скир. Скирът, както знаете, стана доста известен в фитнес средите заради високото съдържание на белтачини, но за мен киселото мляко го бие по хранителни достоинства и сега ще ви кажа защо. Причина номер 1. Не всичко в живота и храненето е макроси. Стига вече само с тези макроси, това е ниво 1, но нека да отидем на ниво 2 и ниво 3. Храната е много по-сложно нещо от макросите и протеина можем да си го набавим по много начини. Аз предпочитам да си набавям протеина от месо, по възможност червено. Накратко, защото там протеина идва с много други хубави бонуси. Не, че протеинът от скира е лош. Просто скирът има по-малко допълнителни бонуси, отколкото месото, да го кажем, а спрямо киселото мляко, голямата част от микронутриентите в млечните продукти